Този материал достига до вас със съдействието на Софарма Бизнес Тауърс. Докато ние все още живяваме сагата с послушванията у нас, дойде от Съединените американски щати новината за големия скандал с разкритието на бивш служител на ЦРУ за това, че ЦРУ е послушвало едва ли не целия свят и то в мрежите, социалните мрежи. Господин Паси, аз не мога да разбера, защо си изненадани американци толкова от това нещо? Част отдавна го знам, мисля, че и те си го знаят. И ние всички го знаем това нещо, всички знаем, че се подслушва, че всички служби по света подслушват и че вероятно всички хора са подслушвани от много служби. Самия шеф на Агенцията за национална сигурност не отрече това, напротив, каза, че това, че е издадена тази тайна, ще навреди на националната сигурност на Съединените щати. Наистина в условията на тотален терор няма как да има друго, освен тотален шпионаж, което да противодейства. За съжаление, в момента войната се е прехвърлила изцяло на кибертерена и няма никакви правила за тази война. Ние имаме правила за това как трябва да се държат военните във военно време, какво имат право, какво нямат право. Има международни споразумения, конвенции, които казват, но няма никакви международни споразумения и конвенции, които казват какво трябва да правят великите сили, Русия, Китай, Съединените щати и така нататък, докъде имат право да се шпионират, докъде имат право да воюват и кой терен трябва да бъде неутрален. Така че смятам, че една от централните задачи на бъдещето е да започнат едни нови разговори от типа на старт или салт, както бяха на времето. Това са стратегически разговори за ограничаване, редуциране или поне рамкиране на взаимния кибершпионаж, защото това е една изключително опасна материя и безконтролното развитие в тази област може да доведе до огромни жертви и щети. Имаше ли някакво споразумение за това Луната да не се използва за военни цели? Имаше ли някакво? Има международни космически споразумения. Те са приети под егидата на Организацията на Обединените нации. Това са 5-6 международни документа, които казват какво може и какво не може да се прави в космоса, включително на Луната. Но те са много крайно недостатъчни и имаме необходимост от една нова космическо-правна материя. Впрочем, в България Атлантическия клуб се е взел с тая работа и ние сме подготвили първия закон за космическите дейности. Ако парламентът реши да се съсредоточи върху него, би бил един прекрасен закон. Добре, не е ли безсмислица това да послушваш интернет, мрежите, всичко това в световен мащаб? Трупаш информация, не е какво? Общо ето, ефективно ли е това? Доказало ли до сега, че има някаква полза от него? Например, Бен Ладен беше хванат по този начин, с прихванати телефонни разговори, връзки и така нататък. Но не же двамата в Бостън не ги хванат. Това е част от световната мрежа. Ние трябва да заживеем с представата за бъдещето. Ние прекалено много живеем с представата си за 20 век, с представата за неприкосновенност на нашите човешки права, на нашата приватност и така нататък. Ние навлизаме в една съвършено нова епоха. Нашето поколение, с вас господин Гарелов, помни три епохи. Комунизъм, демокрация и интернет. Но тази интернет епохата, тя е най-непознатата и най-неразгадаемата от измежду тези трите. И това, което тя ще ни представи съвсем наскоро, е нахлуването в хиперпрозрачното общество. Хиперпрозрачното общество е такова, при което абсолютно всеки човек ще може да знае абсолютно всичко за абсолютно всеки го в абсолютно всеки момент. Така че ние трябва да сме готови за тази фаза и каквото и да правим, ние не можем да избегнем от нея. Единственото, което можем да направим, е да се подготвим. Но използвам вашето присъствие за една прогноза за Турция. Как ще завърши тази криза и какво отражение може да има в регионален мащаб? За да довърша по предната тема, не случайно Съединените щати и всички съюзници вътре в НАТО определихме киберсигурността като един от основните приоритети на НАТО. Това стана още преди 2-3 години в срещата в Лисабон.
И от тогава насам всички държави работят, Европейския съюз работи в това отношение, но само координираните усилия на, на НАТО, Съединените щати и Европейския съюз биха могли да доведат до някаква обща политика в тази област. Аз много бих искал да видя българското Министерство на отбраната да бъде съсредоточено върху отбраната и киберотбраната, както и Министерството на вътрешните работи, което към този момент е поело тази тематика под своя покрив. Също смятам, че трябва да се развива изключително много на терена на кибернетичната сигурност, вътрешна и външна. И сега преминаваме към Турция. Това, което става в Турция, наистина е интересно. Аз съм работил професионално и с министър-председателя Ердоган, и с президента Абдула Гюл, който по мое време беше външен министър, и като външен министър работихме много активно. Познавам ги и двамата. И мога да кажа, особено за Ердоган, че това е един политик с изключителна политическа воля. Човек, изключителен лидер. Много малко, дори бих казал, че в момента на европейския терен не се срещат подобни лидери. Той е много голям менеджер и под негово ръководство през последните 10 години Турция преживява истинско икономическо чудо. Няма друга страна на територията на, на континента Европа, която да преживява такова икономическо чудо, каквото преживява Турция. Но явно не е достатъчно. Това не е никак достатъчно. Първото нещо, което се забелязва е, че Ердоган управлява вече 11 години. Той печели последователно 9 избора и не губи нито един от тях. Което носи една умора за хората. 11 години е твърде дълъг период. А като имаме предвид, че средната възраст на турското население е 28 години, а младите хора са... 28 години. 28 години. Това е средната възраст на турското общество. Много младо. Той е изключително младо, а младите хора са много нетърпеливи. Както се казва, на тях им е много къс фитила. И поради тая причина нетърпението на това общество се очаква да избие в такива протести. Между другото, в арабските страни беше същия фактор действаше. Този фактор действаше там, но тук има и още един фактор, който не е характерен за развитите демокрации. В Турция в момента няма опозиционна партия или по-точно съществуващи